Българският събор е събитие, на което жителите и произхождащите от селището се събират. Като канят и гости, наричат ги съборяни или съборджии. Всички да ви поздравя с отбелязването на четвъртият пореден български фестивал Тупан бие, който се провежда в Феникс, Аризона. Тупан! Мориде, войче лею, и баво, мориде,
savo, mori devo e čelėjų, į bavo, mori devo e čelėgi savo. Aida se mome ze, me me, aida se mome ze, me me, mori devo e čelėjų, į bavo, mori devo e čelėgi savo. Mori devo e čelėjų, į bavo, mori devo e čelėgi savo. Čes mes į lyka prilyka, kad od vas traka į glyka. Mori devo e čelėgi savo. Слагаем се малко мазнина и с мазното надолу се слага. След като се слагат в тавата, се покриват с една кърпа да почива тестото. 30 минути почивка. Граничица, Иричица, граничица, Иричица. Кажи сега, ела разби сиренето с яйцата и му покажи. Значи разбиваме яйца с сирене натрошено. През това време правиме курите. Точени. We'll be right back.
плитваме и придърпваме конец. И сега, айди пак. Можем да ти бримки едновременно. И готово. Кой ще пробва? Хайде аз. Айде. Значи първо се намотай на този пръст конец. Здравейте! Поздравявам ви с отбелязването на таз годишния четвърти пореден български събор Тъпан бие, Феникс, Аризона. Много се радвам да сме отново заедно. Благодаря на организаторите за поканата, за вярата в идеите ми и за подкрепата на всички мои начинания с Шевица. Пожелавам ви да сте живи и здрави и все така да празнуваме още много години заедно и да поддържаме българския дух и обичаи. Тази година съм ви подготвила една шевица от моя роден край, град Видин. Заповядайте в ръкоделницата по везба! I'm working on a shevica from Vidin. The city of Vidin is located on the northwestern part of Bulgaria, and it is my hometown, and I will be showing you how I work on this particular shevica. Тази шевица, на която работя в момента и която ще ви покажа, е от Видинския край. Това е северо-западна България. Видин е моя роден град. I saw the шевица at the Кръстата казарма Museum. It's a historic museum with an exhibit of national dress. Шевицата, която ще ви покажа в момента, е видях в изложбата в Кръстатата казарма, един от историческите музеи във Видин. This particular шевица is from the bottom of a woman's shirt. And it's pretty simple, but I really like the shape of it and wanted to learn how to embroider it. Тази шевица е простичка, тя идва от полите на женска риза. Много ме впечатли, много ми хареса и реших да бъде първата, която да се опитам да пресъздам. Overall, the shevicas in the Vidin region are fairly small. They're very finely embroidered, very small stitches. They are fairly small in size. They come for the women, they're on the bottom of their skirt, on the bottom of the long shirt that women wore as underwear. They come on the shoulders and a little bit on the sleeves as well. And they could be on the edge of the sleeve or here in the front. Okay, so I began the shevica with simply the bottom line, which is a straight horizontal line. Аз започнах шевицата с най-долната линия, която е една права хоризонтална линия с контурен бот. There are several ways to embroider this. It is basically a straight line with even stitches. It is counted embroidery. I'm using the Holbein stitch. It is sometimes called a double running stitch. And I'm skipping two threads on my canvas. Има няколко начина за вязане на контурен бот. В този случай аз използвам така наречения Holbein бот. През две нишки, първо в една посока, после ще обърна и в другата посока. This is linen and I am using 3-count DMC embroidery floss. Това е ленена панама. Конците са DMC от 3 ката. After finishing the desired length, I turn back, filling in the spaces in between the stitches in the same way.
След като избродирам необходимата дължина, аз връщам обратно, като по същия начин попълвам нишките между бодовете. I turn my fabric vertically and I'm using a pillow to keep it straight. В обратната посока, аз обръщам плътта вертикално и го слагам на възглавничка, за да ми е по-лесно с правата линия. The next part I did is the zigzag. Следващата част от шевицата, която изработих, е зигзага. A zigzag line is often seen in Bulgarian embroidery, especially on the top or the bottom, or around the garment's openings, like the skirt bottom or sleeves. Sometimes it is a continuous zigzag, and sometimes it's a broken up line, like this one. Зигзагът е много често срещан в шевицата, особено в края, отгоре или отдолу на фигурите, и също по отворите на дрехите, ръкав, поли. Понякога е непрекъсната линия, понякога е прекъснат, като тук. I don't know if there is a correct way of embroidering it. I tried both from left to right and right to left, and I found this way easier. Не знам дали има правилен начин за вязане на зигзаг. Аз опитах от ляво на дясно и от дясно на ляво, и втория повече ми допадна. Same as the Holbein stitch, each stitch of the zigzag is over two threads of the canvas. Също както при контура, всеки бод е върху две нишки на плата. Let's talk about the symbolism in шевица. Нека поговорим за символите в шевицата. Първите опити да се запишат и обяснят са от края на 19 век и началото на 20 век. Имаме много малко първоисточници. Дори тогава, везбата вече е била вековна традиция, пресъздавана и претворявана по древни образци и много от значенията са били загубени. Това, което мисля, че със сигурност можем да твърдим, е, че везбата е носила пожелание за здраве и благополучие във всяка сфера на живота. В последните 20 години има нови проучвания, които свързват фигурите на шевиците с знаци, намерени по предмети още от каменните епохи. Аз четох работите на Юлия Боева и Ирен Величкова-Ямами, които намирам за много интересни и обосновани. Те показват визуална връзка между шарките на шевиците и знаците, с които древните хора са изразявали светогледа си. Зигзагът, например, е много често срещан по керамични съдове. Също така е известно, че най-древните азбуки са използвали зигзаг за символ на вода. Now we're ready for the main figure of the шевица. Готови сме за главната фигура на шевицата. Тя е с кръстат бод и също очертанието е с контурен бод. Забележете наклона на кръстатия бод. Според Ирен Ямами, това е източноевропейски или славянски кръст бод. Горният конец е наклонен отгоре дясно, надолу ляво. В западноевропейската везба посоката на долния и горния конец обикновено е обратна. Днес винаги се спазва посоката на кръста да е постоянна, но в снимката на тази везба посоката не е спазвана 100%, доколкото аз мога да видя. Нещо, което съм виждала и в много други старинни везби. Аз везя с 3-ката ДМЦ конци за бродерия. Не знам точно в каква последователност се везе на фигурата. След няколко различни опита аз се спрях на този ред. Намирам в него логика и праволинейност и е лесен за запомняне при изпълнение на много последователни фигури. Какво представлява самата фигура? Според моите познания, изследванията от 20 век са обяснявали шевиците като растителни, животински и геометрични фигури. Според Юлия Боева и Ирен Величкова-Ямами и техните работи, които четох, шевиците, особено тези по женските ризи, са изобразявали древен образ на жена, която археолози са наричали Великата майка или Великата богиня. Фигури на жена, бременна жена, раждаща жена или жена с вдигнати ръце от каменната епоха са намерени в голяма част от Европа и Азия. В България те също са много. Врачанският музей има няколко и в бележките към видеото ще видите връзка за техния сайт, където може да видите няколко от тези фигури. Тази, която виждате в момента, е от Чипровския исторически музей, заснех преди 2 години. Това е също Северозападна България. Повечето от тези женски фигури са имали знаци, нарисувани, издълбани по тялото, гърдите и особено корема, ромбове, квадрати, триъгълници, които се предполага, че са зародиш или способността за зачатие и продължение на рода. Авторките имат много добри доводи,
които е трудно да обясня в едно кратко видео, но аз лично съм съгласна с логиката, че една женска риза изобразява бременна жена като заклинание или талисман жената да стане майка. Продължавам основната фигура с украшенията, които наричам рукца. Това название взех пак от Юлия Боева. Тя има отделен труд за образи на богинята майка и рогати глави в българската везба. Него още не съм прочела, но идеята е, че рогата също са свързани с създаването на нов живот, с продължение на рода и с тайнствена връзка между невидимия и видимия свят. Рукцата шия с 2 кат DMC конец и с контурен холбайн бот. Беше ми трудно в началото да намеря някакъв ред, защото те са така завъртяни, но след няколко фигури ми стана по-лесно и си намерих път, който да мога да повтарям с лекота всяка следваща фигура. Трябва да има по-добър начин да се везят такива завъртяни очертания, но тук аз се старах да следвам реда на бода холбайн. Оказа се много трудно да намеря начин едновременно да виждам какво везя по удобен за мен начин, докато камерата също вижда везбата отблизо. За момента ми е доста неудобно като везия и мисля, че се личи, но се надявам за вас като зрители да е ясно. Сега остана кафявото очертание. Реших да го ушия с 1 кат конец. Обикновено правилото е контурът да се шие пръв и после да се запълва фигурата. Прието е, че това очертание идва от миналото, когато шевицата се е рисувала с въглен върху плата и после се е запълвала с везба и впоследствие се е превърнало в очертание с конец. При големи сложни фигури, като софийските свиленици, се изпълнява така. Когато аз шия малка фигура, като тази и подобни видински шевици, аз правя очертанието последно, защото фигурата е лесно за запомняне. Опитах да ушия първо него, но като запълних фигурата, то не се виждаше толкова ясно. Предполагам, че защото е само с една нишка конец. В оригиналната везба на ризата ми изглежда, че всички конци са с еднаква дебелина. Но понеже моят плат е по-едър, аз променях дебелината на конеца, както ми се стори необходимо, за да създаде същия резултат. Шия с холбайн бот, като после ще се върна обратно да запълни реда. Вътрешността на фигурата или утробата на майката също е запълнена с кръст бот, като цвета се редува – веднъж син, веднъж тъмнозелен. Цветовете в шевицата също имат свои значения, за които ще се опитам да намеря повече знания и ще ги включа в друго видео. The final part of the шевица are the slanted brown lines on the top. Последната част на шевицата са кафявите полегати линии, които свързват горната част на фигурите. Чертите са наклонени през 4 нишки на ширина и през 2 на височина. И вървят по двойки през 2 нишки. Между всяка двойка има 2 празни нишки и после пак се повтаря. Обмислянето на тази шевица е изцяло мое, според четивата, които цитирах. Аз наистина виждам прилика с образите, показани от авторките. Същевременно, моето мнение е, че никой днес не може със сигурност да знае какво си е мислил един човек от каменната епоха, когато е писал знаци, освен че е било достатъчно важно за него, за да ги напише. Нито можем да знаем точно какво си е представила една везбарка преди 1000 години, като е везела тези знаци. Мисля, че повечето от нашите тълкования днес са все пак оцветени от собствения ни мироглед. Но намирам желанието да тълкуваме историята си истинно и да я разбираме като много ценно и наистина важно за нас, което доставя добри резултати и съм благодарна за труда на хора, които я изучават. Благодаря отново за времето и вниманието, което ми отделихте. До нови срещи! Седянката е стар български обичай, практикуван в миналото най-вече по селата. На седенките се събирали млади хора, които са готови за женитба. Най-активното време за седенкуване е през есента и зимата, когато момите не са заети с полска работа, а ергените са се върнали от горбетуване.
българските обичаи, традиции, музикален, танцов и словесен фолклор се предават поколения наред, като по този начин се запазва националната култура и наследство на най-старата държава в Европа – България. Thank you.
Съд на ръчно умесеният хляб, традиционните гозби, обичаи, звукът на тъпа, на който те кара да не стръхнеш, традиции. Семейство, приятели, неописуемата красота на народните шевици и носии, нравът и темпераментът на българина. Колко е хубаво, когато музиката започне да танцува в кръвта ни. Това е щастие. Това е любов. Thank you.
българските народни танци са неразделна част от фолклорното богатство на България. Връзката между музикалният, танцов и словесен фолклор е много силна. Мила Родина, ти си земен рай. Твоята глупост, твоята прелест. Ах, те нямат край.